Днес в Бързо, лесно, вкусно. Росен ви представя бърза есенна паста с букет от сезонни вкусове. Червено-зеле гъби, синьо сирене. И десертът ще носи ноемврийско настроение. Стефани приготвя сочен ябълков кейк с дълбок карамелен вкус, тофи глазура и хрупкав ябълков чипс. Започваме, останете с нас! Уважаеми зрители, днес е от тези дни, в които може и да ви се стори странно, но наистина ще направя една рецепта с неща, които имаме в хладилника, тук в студиото. Останала ми е една глава червено зеле. Купувал съм я за предаване, не сме я сготвили. Това сиренце е от тези продукти, които купувам ето така да има, защото винаги в нашето предаване има момента на импровизация. Както аз, така и Ути, импровизираме доста често и имаме набор от продукти, които съществуват винаги в хладилника. Затова имам малко мухлясало сирене, имам едни гъби, които вече им дойде времето да ги сготвя. Пачи крак, бейби пачи крак, който купих наскоро, не толкова, но идеален за днешната рецепта. Имам пълнозърнеста паста, доста популярна. С нея можете да направите и салата, студена салата, но там трябва да си направите хубава майонеза, да я комбинирате с рибатон, свежи зеленчуци или маслинки, домати, варианти най-различни. И така, днес рецептата ми ще е пълнозърнеста паста с горски гъби, пачи крак, малко червено зеле, копър и доматки. Пускам да ми загрява един тиган. И в него ще сложа първо малко гъбки и зеле. Зелето в случая няма да е в никакъв случай преобладаващ продукт, но ще се върже хем с доматките, хем с сиренето, хем с гъбите и ще го сложа по-скоро за един акцент за цвят. Една четвъртинка ми е предостатъчно. Режа го на тънко. И ми е напълно достатъчно. С останалото зеле, салата тип коулсло става идеална. Тук имам и една скелитка чесън, нарязвам я на тънки филийки и именно тя ще влезе първоначално в тигана. Намалявам го в присъствието на 3-4 лъжици зехтин. Доматките ще дойдат по-накрая. Тях само ги разполовявам. Сами виждате, че всички вкусове, всички зеленчуци, продукти, които са тук, са по-скоро есенни. Като почнем от гъбите, чери доматите този сезон и зимния сезон може би са най-вкусни. И разбира се, зелето, по-тежкото и по-ароматно сирене. Бодалкам се, че е мухлясало. Това е тип синьо сирене, което е идеално за такъв тип паста. Слагам зехтин в тигана. Ще ми трябват буквално 7-8 минутки максимум, за да направя цялата смес от продукти в тигана. Затова сега слагам да сваря пастата. Слагам я в вряща подсолена вода и малко омазнена за 10 минути или според указанията на опаковката. И се насочвам вече към тигана. Леко загрят зехтин. Вътре слагам първо чесъна, за да пусне аромата си. Вижте колко леко започва да подскача в зехтина. Нужни са му
не повече от 20 секунди и преди да започне да пожълтява, слагам вътре гъбите. Леко засилвам огъня, за да мога да ги обгърна в зехтин и да ги позапържа. На този етап в никакъв случай не дейте да солите гъбите, защото ще пуснат вода, а така само обгърнати с малко зехтин и чесън, те стават максимално вкусни, особено когато са пресни. Когато са замразени, тогава въпросът е друг. Ситуацията, те дали при размразяване или приготвяне пускат голямо количество от водата си и са по-подходящи за сосове, но прясната гъба и трябва само малко масло или зехтин и силен тиган и става максимално вкусна. Да, точно така. Сега леко намалявам огъня и тук слагам зелето, за да го опаря и него. Няма да го готвя дълго, защото трябва да остане хем леко хрупкаво, но и леко да омекне, защото няма какво да се лъжим. Червеното зеле е в пъти по-твърдо от бялото. Тук ще имам домати, да, но за да подсиля киселинността, слагам малко каперси. Ще придадат един много приятен кисел вкус, който се връзва и с гъбите, и с зелето. Погледнете колко красиво става. А пък лимоновата кора ще придаде свежест. Затова слагам прясно настъргана. Ето така. За момент спирам огъня, за да си нарежа копър. Той ще дойде най-накрая, заедно с чери доматите и готовата паста. Взимам само по-нежните листенца. Тук може би копъра най-добре се връзва с тази паста. Може да сложите и магнанос, разбира се. Но копъра и зелето си подхождат. Аз ще сложа не малко за това количество, но искам да се усеща. Идеално, връщам се отново на котлона, за да добавя останалите продукти. Вътре влизат доматите, на тях им е нужно съвсем малко, хем леко да омекнат и да пуснат част от соковете си, хем да не стават на сос. В никакъв случай не е нужно това. Прибавям вътре и копъра. Обръщам всичко в зехтина. И наистина изглежда много цветно, пъстро. Аз все пак ще пробвам. Сол до този момент не съм прибавил. На пастата и трябват още буквално секунди. Затова слагам малко сол. Обръщам и в следващия момент прехвърлям вътре пастата. Както е максимално гореща, я прибавям тук. Сол повече няма да добавям, защото и във варенето, при варенето на пастата имаше достатъчно. Вкусил съм зелето и всичките продукти. Единственото нещо, което ще сложа тук, е финална струйка с зехтин за вкус. Завъртам още два пъти. Ето така. И спирам котлона. Пастата е готова. Приготвил съм си достатъчно голяма бяла чиния, в която да плейтна тази невероятно вкусна паста. Погледнете само как изглежда. Пълнозърнеста паста с
червено зеле, гъби и малко чери домати. Слагам ето така. И ще завърша с горе споменатото мухлясало сирене, което е страхотен завършек за тази паста. Слагам ето така парченца. Няма да го стържа, защото прекалено ще залее всичко, няма да е красиво, а пък така то е достатъчно маслено. Когато леко разбъркате пастата, от топлината ще се разтопи по правилния начин. Няма да прекалявам повече, остава само да завърша всичко с няколко глътки българско бяло вино. Днес ви приготвих една по-различна паста. Всъщност в италианската класика има паста с червено зеле, без гъбие, но все пак я има. Опитайте и моят вариант за това кулинарно изкушение. На здраве! Късната есен или началото на зимата е един от плодовете, с които много обичаме да готвим, било то сладки неща или просто да консумираме в натуралното му състояние, са ябълките. Особено тези от нас, които имат вили, села, със сигурност имаме щайги с ябълки, които не знаем как да оползотворим. Колко ябълки ще изядете? Една-две на ден. Да, обаче когато правиме сладкиши, ни трябват огромни количества. Един от любимите десерти на българите е лесната торта с нетрошени бисквити, заквасена сметана и ябълки. Днес ще приготвим един кейк с този невероятен плод и ще използваме няколко вида захар, тъй като ябълката много добре си партнира с карамелени нотки. Затова ще използваме кафявата захар, която често съм ви казвала, че има един карамелен привкус. Естествено и бяла захар, защото знаете, че в повечето рецепти бялата захар всъщност извършва някакъв химичен процес, повече отколкото да бъде подсладител. Първата стъпка, с която ще започнем, е разтапянето на маслото в тази рецепта. Идеята е само да разтопим маслото, в случая аз ще използвам едно малко тиганче и котлон, не съм фен на микроволновата. Да, може би ще отцапам един съд повече, но за мен това е по-здравословният начин за топлинна обработка на храната. Оставям маслото само да се стопи, не и да променя цвета си, нито да хваща загар. През това време ще настържем ябълките, за да са готови. Тези не са от най-воднистите, затова няма да има нужда да ги цедим, преди да ги интегрираме в кексовото тесто. Ябълката е един от най-хубавите плодове, които да интегрираме в десертите си, тъй като тя придава една такава по-плътна структура на десертите, както и разбира се по-специфичен вкус. Виждате, че аз тържа директно с кората, вие бихте могли да ги обелите. За мен, ако трябва да съм честна, най-голямата концентрация на полезни вещества в плодовете и зеленчуците е именно в кората, затова и не искам да я махам. А и както вече споменах, тези са от градината и са крехки и няма да бъдат жилави. Две средни ябълки са напълно достатъчни, за да направя едно завидно количество ябълков кейк. Една голяма ще запазя, за да ви покажа една техника на ябълков чипс, което е изключително лесно да си го приготвим вкъщи. Можем да го съхраняваме дълго време и съответно да декорираме всякакви други видове сладкиши и десерти. Маслото вече е стопено. Това, което ще направя, е да изсипа двата вида захар в купата и да ги залея с разтопеното масло. Разбърквам, докато получа лепкава каша и след това продължавам с останалите съставки от кейка. Тази рецепта за кейк е малко по-различна от всички останали. До сега, когато съм ви давала такива, в които има съдържание на масло и захар, обикновено ги избиваме до бяла гъста пяна. Тъй като маслото е стопено, леко ще стопи захарта, но не очаквайте, че тя ще бъде абсолютно разтворена. И не се притеснявайте, ако ви изглежда все едно, че въобще не се е стопила. Слагаме яйцата, те ще хомогенизират самото тесто и след като добавим сухите съставки, вече ще имаме едно хубаво кексово
изделие. Обикновено, когато правим някакъв вид кейк или кекс, имаме два вида набухватели, именно бакпулвер и сода. Неколкократно съм ви казвала защо използваме едното и другото. Едното придава форма на самото тестено изделие, другото придава височина и обем, става по-въздушно и, разбира се, най-добрият приятел на ябълките, или може би да кажа подправката, която най-много разпознаваме през зимните месеци, именно канелата. Всички, които сме приготвили някакъв вид кекс вкъщи, знаем, че изглежда точно ето така с места. И с помощта на една шпатула, не с миксер, защото ще разкашкам ябълките твърде много, слагам ги вътре в сместа и разбърквам. Приготвила съм ви една тайна, тъй като няколко пъти споменах, че един от вкусовете, които много си подхождат с този плод ябълка, именно карамела. След като сложа да опека кейка, ще ви покажа една бърза глазура от тофи солен карамел, с което ще гарнираме накрая нашия десерт. Изсипвам сместа в ето тази форма за тарт. Знаете, че от вас си зависи в какъв съд ще печете. Може да е съвсем нормална тава, може да го направите малко по-нисък този кейк. На мен в тази форма много ми харесва, защото ми придава един такъв есенен домашен уют. Слагам да пека за 25-30 минути на 180 градуса, а през това време ще направим един чипс от ябълки, с който ще декорираме накрая в чинията. Аз ще направя чипса от ябълки с помощта на тази мандолина. Не всеки вкъщи има такъв инструмент, но пък всеки може да отдели малко повече внимание и прецизност да го нарежа с един обикновен нож. Бихте могли да направите чипс от всякакви плодове. Било то круши, дюли, праскови. Имайте предвид обаче, че когато плода е с по-високо съдържание на водата, резените трябва да са по-дебели, защото иначе ще се свият и ще се намачкат и няма да изглеждат толкова красиви. Ето така изглеждат парченцата и вярвайте ми, когато ги изсушите, ще изглеждат по същия начин. Разбира се, не толкова равни, но със сигурност ще имате една красива декорация, която, както вече споменах, можете да ползвате месеци наред, затворени в едно бурканче, различни видове плодове. Особено около коледните празници, портокали, лимони, ябълки, всякакви такива плодове са изключително подходящи. В тавичката си ги нареждам върху хартия за печене. Избирам си най-красивите резени, за да мога по-бързо да ви покажа крайния резултат. Когато казах, че ще правим чипс от плодове, това означава, че ние трябва да сушим плода. Сколкото повече време разполагате, толкова по-добре. Бихте могли от сутринта да си нарежете плода, виждате, не отнема време дори и на ръка да го направите. Да ги оставите за около 4-5 часа на 100 градуса, но в случай аз ще гледам да го направя малко по-бързо. Мисля, че около час на 140 градуса също ще е един добър резултат. Колкото по-бавно ви сушите на по-ниски градуси, толкова по-равна ще е формата. Тук идва и момента, в който ще наръся допълнително канела върху плодовете, защото тя ще си освободи ароматите и ще придаде още повече нюанс на нашия десерт. Да ви споделя, че дори като капаче върху чаша чай, тези плодове ще изглеждат страхотно. Мушкам ги във урната и ще приготвим заедно глазурата, което е последната стъпка от нашата рецепта. Кексът е във урната, чипсът от ябълки е в друга фурна. Ако вие нямате вкъщи, ви казах, че може да си разделите двете едно от друго. Сутринта приготвяме чипса, вечерта кекса. И разбира се, на котлона сега ще ви покажа как да приготвим тофи карамел. Забелязала съм, че доста домакини се страхуват дори да направят карамел вкъщи, камо ли тофи карамел, и не ви се получава. Защо? Има една единствена уловка в рецептата и това е сметаната. Имате точно 4 съставки.
захар, масло, сметана и щипка сол. Ако имате сол, морска сол, много по-добре и по-хубаво и по-вкусно ще се получи. Това, с което ще започна, е уловката в рецептата, за да имате един хубав тофи карамел, било то за глазура или като част от десерт, е да загреете сметаната, докато правите карамела. Интегрирайки в рецептата в карамела студена сметана, го пресичате и за това не ви се получава вкъщи. На слаб огън слагам захарта. И това, което е също много важно, особено при нас сладкарите в професионалната кухня, а дори и баба го знае, карамелът не се бърка. Просто стоим и чакаме захарта да карамелизира. Степента зависи от нас. Аз ще направя малко по-тъмен, вие може да го направите малко по-светъл. Маслото го оставям настрани. Когато стане карамела, тогава ще добавя маслото и топлата сметана. Това е. Сега ще видите колко лесно и бързо ще го направим. След като сме получили карамела, това, което правим, без да е върху огъня, е да загасим с парченца масло. Именно, виждате, че това е нещо много лесно като рецепта. Има своите уловки и те не са много сложни. Хубаво е да използвате по-голям съд, както аз в случая, защото започва да кипи и да внимавате да не се изгорите. Когато го приготвите вкъщи, ще разберете, че комбинацията от масло и карамел уха е страхотно. Добавяме и топлата сметана и отново внимаваме да не се изгорим, тъй като ще кипне. Карамелът е готов, т.е. нашето тофи. Консистенцията е страхотна и тук е момента, в който ще добавя съвсем малко сол. Не прекалявайте. В случая, ако е морска сол, можете и да сложите малко повече, защото тя е с един по-ненатрапчив солен вкус. Разбърквам лекичко и нищо, че е в тигана, процесът на готвене вече е приключил. Оставям настрани, а то ще стегне още повече, когато се охлади. Още от сега усещам невероятния карамелен вкус на този кекс, който ще стане невероятен точно след няколко секунди. А сега, когато му добавя и тофито, ще бъде още по-невероятен. Няколко прости трика от това да сте обикновена домакиня, да може да блеснете пред абсолютно всички. И пред приятелите си, и пред семейството си. И на всичкото отгоре в прекрасни есенни цветове. Добавим тофито в средата на кейка. С 2-3 движения се опитвам да обгърна цялата лицева част на този сладкиш. И ви казах, че за да направим чипс, не ни отнема супер много време. Ето така изглежда, когато сме пекли ябълките 1 час, но вие може да го направите и цял ден. Единствената разлика е, че може би когато печем цял ден, те ще са една идея по-равни. В момента имаме едни гънки, които пък от своя страна са изключително симпатични. Декорирам с тези ябълчици, както ми харесва. Сетих се за едно нещо, което ние прилагаме в кухнята доста често, особено в професионална среда. Всеки един десерт, всяка една презентация трябва да има височина. Може да прегърнете една от тези ябълки ето така. Да използвате за опора, за да може да направим височина на следващите, които ще сложим отгоре. Ето така изглежда. Уха е страхотно. Убедена съм, че е страшно вкусно. Абсолютно е актуално с сезона и нямам търпение да отида да почерпя всички с този кейк от ябълки, тофи карамел и чипс от ябълки. До скоро и до нови срещи!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.